Мария да не ходи там по мотото. Я ми обясни. Аз също аз съм... Да може да снимаш с камера. Аз си казвам. Те имат доста добър зум. Не знам, не съм ги запознавала, но имаме един роднина на жена ми тук в София, който е любител фотограф и ходи, снима и продава снимки по календари, списания и така нататък. Е любител. Ами да бе, Той има, които им се отдава и които се... Ама он е в 4 часа сутринта е на Витоша, примерно. Това не всеки може да го направи. Зората снима, не знам, залеза. Не бе, толкова имаш око. Да, трябва да имаш и око и нали, малко познания вече. И не само, трябва да имаш техниката. Абе, каличето май се по края това. Май не ще да се откопчи от стената. Не. Сега обаче... Той има ли лимит? Колко ли е картата? Ами има 30 минути за снимане на това. Ето Лилянка. Васил, между другото, е такъв малък, такава си е харесал. Това е много малко. Ние нямаме камера, обаче... Аз имам на GSM, аз мога да на GSM. Но като снимам и Васил половината ти трие. Тая, не ти на фокус. Три. Не ти е после. И та, седи оплюва моите снимки. Снимал да. Ама и страх от главата не си потапя и нещо. Потопи. Била съм си неща да свърши, в смисъл, нали, че като се върна от плуване. Но не, че много човек. Ти оттам, защо не даде на някъде на камера? Но тук се увеличава чудесно. Не е хубав това, Аз се преместиме малко. Не го преместим. Ни върти един въздух, предполагам и това е проблем. А ти ли си взема нещо? Днесла съм на Катерини една жилетка за Лили, която мъничка. Сега всъщност случиме да скачаме във водата. Тук да ти го оставя? Ските горе. Затвори шишето. Няма капачка. Стой тук. Какво, мама, искаш ли ти? Водичка, не? Водичка? Гамина? Колко готино така? Тя стои така, виж. Аз те гледах на Павел Баня, видихме много хубаво. Павел Баня, аз гледах на сезон, така влизам и почва. Дължина, по ръба. Като умори хоп, пани се застави, пак почва. Те ли виждате?
Дурки. Бери го на това. Абе, бери номер 1. Той в началото ги държи, после ги пуска. Всъщност. Виж сега хваща. Държи я. И след това... И пуска. Сега бе да бълчете и я пуска. Добре. Не съвсем, после ще ти кажа, като се отворя. Добре. Ох, чакай малко сега, че записвам Кали. Чакай само малко. Гъбички за прах от мивката. Да, може би да. Вижте първото ниво, курса, и всички завършихте успешно. И сега ще получите дипломи. Тук има диплома на Илияна Кънева, Яница Кънева, Калина Съдева, Ели Чубанова, Вероника Петкова, Вера Чубанова и Анна Мария Козарова. На английски просто не. Хайде сега на сцена, да. Застанете. Супер. Не се виждаш това. По-надолу. На коренчето. На коренчето. Хайде, гледайте. Усмивка, гледай към там. Усмивка снимам.